Здравейте! Още едно прегледно тесте. Ще направя този път на Bicycle Svengali Deck. Не знам къде има опаковката, на която пише Svengali. Аз съм си взел Ghost. White Ghost. Изглежда по абсолютно същия начин. UV 500. Прекалено бяло за да се види. Отзад съвсем нормалната кутийка, на която идва Ghost тестето. Не знам защо си взе Ghost, просто така. Самото тесте е съвсем нормално тесте, в смисъл ето вижте как изглеждат картите. Нормално се чувства в ръката. Но интересното при тях е, че когато цепите на някоя карта, ето тук примерно, ето, примерно валепика, връщате, сега ако цепите няколко пъти, отгоре, ще имате пак валепика. Това е така, защото всички има 26 карти и 26 различни карти и 26 карти валепик, поне в това тесте. Ето. Затова и те са отрязани от една страна, мисля, че от тази. Не знам дали се вижда. Ето леко е, по-близко е ръба до черния ръб на картата. Затова, когато цепите, оставяте валето пика отдолу, защото всъщност не го хващате. Няма как да го хванете. Това има според много интересни фокуси. Примерно да покажете, че не знам дали се вижда. Всички карти са различни. Е така. Всички карти са различни. Но сега, ако цепите и вземете картата, която е избрана от някой, и я сложите отдолу. Ето така. Сега всъщност всички карти са валепик. Не знам дали се вижда, но това също е уникален фокус. Отново го направих на родителите ми и на сестра ми, както и на приятелката ми, и те просто много им беше интересно как става. Особено с частта на превръщането на картите от нормални в валепик. А това става, когато искате да покажете всички карти, ги показвате по този начин. Гърба на картата да е към ръката. А когато искате да покажете валета, гърба на картата е извън ръката ви. И тогава валетата падат и затова се виждат. Така, много интересно тесте. Надявам се, че съм бил полезен с това да ви покажа как действа. Може би знаете, но аз лично мисля да си купя нормално Bicycle. Защото не знам, нещо Ghost. Това е просто лично предпочитание, не знам. Но Svengali тестето на Bicycle е много добро. Препоръчвам го. Това беше, благодаря ви.